Добре. Аз ви предлагам да продължим. Силвия Канин ни среща с една страхотна прима балерина, Марта Петкова, за да поговорят за живота на балерината, за това как на пръсти се стига към върха и за да отправят една покана към нашите зрители, защото на 16 декември в зала 1 ще се играе Лешникотрошачката. Нека да видим. В какви постановки можем да те гледаме сега? Ами нашия афиш е доста богат, но така специално искам да поканя публиката на 16 декември на Лешникотрошачката в зала 1 на НДК. И естествено Жар, Птица и Петрушка, които са в началото на декември. Баща ти купува първата пачка. Интересно ми е, връщаш ли се към нея като сантиментален спомен? На 3 годинки бях, когато баща ми отвори куфара след едно дълго турне в Съветския съюз. Никой не е предполагал, че ще стана балерина. Никога не съм и желала, като повечето деца, които детската им мечта е именно това, да се видят в корона, да са принцеси. Стана много ненадейно, но явно този знак е бил ключов. Знам, че имаш много интересни ритуали против лош късмет на сцена. Гледам винаги да тръгвам напред с колата, като тръгна за спектакъл. Хвърлям си чаша с вода. Винаги на сцената с десния крак. Така думички, които ме правят по-уверена. Балетът е толкова красив и в същото време явно доста болезнен. Защо най-хубавите неща са най-трудни за овладяване? В лицето на балета не виждам болката, виждам красотата и насладата. И неприятният момент са травмите определено, когато фокуса вече отива в болката, а не в удоволствието. Всичко си заслужава в момента, в който излезеш на финала и чуеш аплауза. Как изглеждат краката на балерините? Грозни. Това е някакъв тип комплекс, който сме развили. И ако ни видиш на плажа, всичките сме се скрити пръсти в подпясъка. Това постоянно притискане в палеца. Почва да растат кокали, стават мазоли, постоянните рани, които точно да завехнат и отново се разкървавяват. Ногтите са всички възможни цветове, затова винаги са лакирани, защото те са жълти, сини, лилави. Има ли балерината срок на годност и какъв е той? Ако си здрав, изглеждаш добре, защо да не танцуваш дълго? Лично аз за себе си, докато се чувствам добре на сцената, докато виждам, че радвам публиката и си върша работата по най-перфектния начин, ще бъда на сцената. Но следващия момент не. Представила ли си се живота без балет? Имала съм моменти, в които са били много тежки, много сълзи съм проляла, много болка съм изживяла, но никога не съм си помислила да спра. Дъщеря ти вече има интерес към балета. Притесняваш ли се да тръгне по твоите стъпки или по-скоро това те радва? Първосигнално се притеснявам. С времето разбрах, че за да се занимаваш с балет си струва наистина, ако си сред най-добрите. Аз като че ли нямам адекватна преценка за нея и затова я пуснах на балетна школа, за да ми кажат да, детето става, детето се развива или не. Ако има желание и има нужните качества, много ще се радвам. Каза, че е добре да се занимаваш с балет само ако си от най-добрите. Ти кога разбра, че си една от най-добрите? Парадокс, но факт. Два пъти не ме приеха в балетното училище и влязох последна, всъщност, по бал. Първата година завърших първа с най-висок успех. Разбрах, че има нещо в мен, което явно си струва. Последните ще станат първи, нали така се казва? При мен абсолютно важи. Страхотна е Марта. А искам да кажа, че Марта Петкова е забележителна балерина, каквато много отдавна не е имала в операта. Тя дори отказва кариера в чужбина. Между другото, удивителна прилика с баща й. Петко от трамвай номер 5. Като изключим устаците. Сега, Юли, проявявай уважение към това високо изкуство. Това е едно от най-близките между спорта и изкуството неща, може би. Да. И е изключително тежко, когато балерините и балетистите в една определена възраст хем могат, но физически не са в състояние. Аз изпомням какви драми бяха, когато в операта, когато ставаше въпрос за промяна на пенсионната възраст. Да, така. Да. Естествено, това е изключително, изключително трудно. И физически, да. И всякак. И все пак балетното изкуство е много красиво наистина и много болезнено, както видяхме. Аз никога няма да забравя Black Swan филма, който гледах, Черния лебед. Уникално изкуство, голяма красота, но изисква огромни жертви, очевидно. Обаче има и някакъв особен
аристократизъм в балерините. Скоро гледахме Красимира Колодамова. Сега гледаме Марта Петкова. Има една такава изисканост, има една извисеност, нещо, което те кара да вярва, че има и така и други светове на красота, по-сложни, по-трудни. Да. По-неразбираеми, но е хубаво да ги има. На мен е много интересна една друга тема, която засегнаха Марти и Силвия, а именно за суеверията на артистите и за ритуалите преди излизане на сцена. Но ви предлагам да поговорим за това веднага след... Евче. Евче, амите!